Празниците наближават и е време за подаръци. Viva Club има уникално предложение за теб. Подари си страхотния таблет Samsung Galaxy Tab 3. 150% отстъпка с план за мобилен интернет от Viva.com. С карта Viva Club ще откриеш още безброй коледни предложения в над 1500 обекта на Viva.com и нашите партньори. Viva.com – всичко, което ни свързва.